Здравейте хора, аз съм Матиас Плейгейм и в днешното видео ще отварям ето това пакетче с фигурка Лего. Нека отварям, ще се върна като го отворя. Така хора, отворих пликчето за този анбоксинг до мен. И сега нека видим кой герой ми се пада от ето тези всички готини герои. Хайде да отваряме! Аз имам много. Така. Ей, сега тука идвам. Да... Така, хора, отвърхи лекчето. Така, тук има някакво лекче. Тук има някакво. Така. А батко? Сега, ето някакво плътване име тук. И сега нека загубим човечето. Така. Айде, мамо, също. Ето, така ли как? Ух! Малката мула. Така. Това. Да, така. Ето, слагам го. Ето. Тук. И. А. Ето тук. Слагам някакво радио или какво е. Ох, падна му. А, това е някаква камера. И ето го човечето. И. Той е забранен. А, да, и забранен. Чао! И чао!